Горе са, горе са. Брънка, не може да брънка. Взимай смока, взимай. Ето към маска шерца, бе. Ето, това е... Ако това е бълима... Ето към смока, взимай оръжа. Боди билдър и... То си трябва време да такова тяло да направиш, че аз примерно кът ходя на работа от 8 до 4, как да ходя по фитнес. Взимайте инжекция, брат, ти да мислиш, че... Дайте горе на покрива, дайте всички заедно. При тонката. Те си имат чекива боли, брат, да си мислиш. Те мускули така не стоят, брат, а къс прещи рука, ти стои на помпи. Мусо, долу. Долу е тука. На земята. Има един друг отдолу в малката стаечка също. Е, да си отдолу. Окей. Не, ти си отдолу. Ей, мутка, дойде! Трябва се отпаква. Ей, мутка, на прозорца! Минават хубаво отзад! Ей, мутка, до мен, смека, бей го, шамари! Давай. Убей го, Шамари. Тонка, кой викаш, пуснал си X-Defined видео? Какво това е? А ти в кое е? В... Call of Duty или в телевизия? Е, ти дам един лайк, аре, да спиш спокойно. А те двама на покрая, бе, чех ти поставя, братка. Е, той вече са угаде, брат, Ооо, утре ми бил, и ние много си гонен, 29, топчета, на колджито. Горе има два, брат, тяка има умници на покрия, брат, тук. Смерайте, тук, аз ще казвам, тук ще търна. Ооо, тук,